Веселин Василев и ще ви представя музикална намотка на песен. Това представлява тя. Това е музикална намотка на Тесла, която на върха на това острие създава много силно електрично поле. И когато създадем много силно електрично поле, ние можем да създадем плазма. Или ето това. Така, сега това изглежда много страшно, но ние можем да го пипнем. Всъщност това прилича на светкавица и то е нещо точно такова. Плазмата, всъщност светкавицата е вид плазма. И ние можем да го докоснем, защото частотата на този ток е много висока. А когато частотата на тока е висока, той не минава през органите, а остава само по повърхността на кожата. И ние това, което можем да правим тук, е не да променяме частотата на тока, а да променяме частотата на самите импулси. По-ниска частота до по-висока частота. Променяйки частотата на тези импулси, ние променяме частотата на звука, който чуваме. И управлявайки частотата на звука, ние можем да правим музика. Знаеш ли? Да, да.